Здравейте, приятели! Трябваше да пусна ново видеото. Денис! Чакай ме! Защото трябва обикалям! Аз се загубих! Денис! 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 Чакай! Не мога да стигна до тебе. Бе, какво ти казах? Чакай, Денис! Мъртъв? Аз съм мъртъв също. Не, той път няма да направим Виктория. Щом си мъртъв, аз не мога нищо да направя, така че. Добре ли си? Нямам банани. Денис, стигнах. Чакай да си взема някакви други оръжия, не оранжеви. Не! Има храст. Така ли? Добре. Има храст до тебе. До мен за... Къде? Тук е там горе, там горе. Там горе, там горе, там горе. Учи се. Чакай. Построй стена. Бе, Денис, много изискваш от мене. Ела тука. Горе, служи по-то горе. Ела сега да ме хилнеш, ела. Не, ако успеем, просто не може да бъде. Успях! Денис, опитай се. Не, аз бях до тук, толкова мога да направя. Мъртъв. Пиши. Ето, можеш? Не можеш. Ей, умряхме. Това ще бъде за днешния клип, приятели. Чао.